Здравейте, приятели на футбола, на една от най-паметните дати в българската история. 140 години след избухването на Априлското въстание предстои решаващата битка от полуфиналната фаза в турнира за Купата на България. ЦСКА посреща Берое на препълнения до краен предел стадион Българска армия в опит да стигне до финала в надпреварата за първи път от 2011 година насам. Армейците взеха аванс от две попадения, след като спечелиха първия полуфинал в Стара Загора с 2-0, но Берое определено не пристига в столицата като обречен. Много неща се промениха след последния съдийски сигнал в Стара Загора на първия двубой между тези съперници, защото сега Берое е с нов наставник, след поражението тогава от ЦСКА с 0-2 си тръгна Петър Хупчев, а под ръководството сега на Пламен Липенски Берое възвърна поне част от поразклатеното си самочувствие и навлиза в този сблъсък след две поредни победи в А група и още по-впечатляващото 8 отбелязани гола в тях. 3 при визитата на Монтана, която старозагорци спечелиха с 3-1 и 5 попадения срещу Локомотив Пловдив при успеха с 5-2 над смърфовете в Стара Загора. Колкото до ЦСКА, все още без гръмки изказвания и с максимална концентрация армейците ще опитат да продължат едно от най-необикновените приключения, които някога сме виждали изобщо в историята на българския футбол. До сега 8 изиграни мачи от червените в турнира за Купата на България през този сезон. Те тръгнаха още от областните квалификации. Отбелязаха 31 гола по пътя си до тук, а до голямата цел остават само още две препятствия. Това сега и евентуалния финал на 25 май на стадион Васил Левски. Да се насочим към стартовите състави на двата отбора. За домакините от ЦСКА на вратата с първи номер е Анатолий Господинов. Пред него в защита с 25 Ангел Грънчов в центъра на отбраната и с четвърти номер Божидар Чорбаджийски. Отдясно на фланга с трети номер Кирил Динчев, а отляво с 17 Милен Кикарин. Дефанзивен полузащитник Йордан Йорданов с 13 номер. Пред него с 14 Самира Яс и с номер 8 капитанът Борис Галчев. На двата фланга отляво с 20 номер Станислав Маламов, от другата страна с 22 номер Николай Цветков и на върха на атаката с 9 номер Преслав Йорданов, един от хората, които направиха страхотен двубой, макар и без да се умее да се разпише в Стара Загора. 11-те на Пламен Липенски. На вратата с 23 номер Илко Пиргов. Пред него в защита с 6 номер капитан Иво Иванов и с 15 Георги Динков в центъра на отбраната. Веселин Пенев с 28 номер отляво, Атанас Захиров с 18 отдясно. Завършват защитната четворка Игор Джоман с 27 номер и Елиаш да Силва с 21 номер. С двойката вътрешни полузащитници. Пред тях с 14 номер ще действа Георги Божилов. На двата фланга с 11 Немanja Милисавлевич, с 77 Спас Делев, а на върха на атаката с номер 10 Исмаил Иса, главен съдия на тази среща Ивайло Стоянов, негови помощници Иво Колев и Георги Дойнов, четвърти съдия Георги Кабаков. Това са хората, които ще трябва да се грижат за правилните решения през 90-те, а защо не и повече минути футбол тук на стадион Българска армия, след които първият финалист в турнира за Купата на България ще бъде излъчен. Към регламента, след победата на ЦСКА в Стара Загора с 2-0, ако армейците избегнат поражение с 2 или повече гола разлика, то те със сигурност на 25 май ще бъдат единият от финалистите на националния стадион Васил Левски. Какво е необходимо за Берое, за да преодолее препятствието ЦСКА? Тимът вече с драстично по-малки шансове след поражението в Стара Загора, но победа с 2 гола разлика ще бъде достатъчна на беройци, за да останат в надпреварата. При 2-0 в полза на тима от Стара Загора ще гледаме две продължения от по 15 минути. Ако в тях не бъдат отбелязани голове, финалистът ще бъде излъчен след изпълнение на дуспи. При победа с 2 гола разлика или повече за Берое, различна от 2-0, то тимът от Стара Загора ще продължи напред, тъй като ще има повече отбелязани гола на чужд терен. Някак логично, след брилянтното представяне на червените в Стара Загора, наставникът на тима Христо Янев залага на абсолютно същите 11, които започнаха и в първия полуфинален сблъсък. Нито една промяна в състава на ЦСКА, две пък са разликите в сравнение с 11-те на Берое, които започнаха в Стара Загора и които са сега сред стартиращите. Вместо
Евертон Джилио Том, сред титулярите е Георги Божилов, чието влияние в последните два мача върху тима от Стара Загора е наистина внушително. Докато Берое постигна 2 победи, с които отново гледа с увереност към това, което предстои на тима сега. Другата промяна е в отбрана вместо Владимир Зафиров, който е извън групата на Берое за тази среща, се завръща изтърпелият наказанието си Веселин Пенев, който тъкмо защото неговите права бяха спрени, не можеше да вземе участие в първата битка в Стара Загора. Подаване към Спас Делев, който стигна до топката. Нямаше как обаче нито да я овладее, нито да комбинира с свой съотборник. Спас Делев, един от хората, които направиха името си тук на този стадион. Изобили от футболисти в състава на Берое, които са преминали през ЦСКА и в даден период от кариерата си са носили червения екип. Още една атака на гостите. Някак логично в самото начало изглежда тъкмо Берое да бъде по-активният от двата отбора, защото на тима от Стара Загора са необходими попадения. Милен Кикарин изчисти в странично хвърляне срещу Немanja Милисавлевич. Ще има много трудности Милен Кикарин срещу Немanja Милисавлевич. Изстрел с глава на Исмаил Иса. Тук нямаше засада и още в самото начало на двубоя не бяха изминали 2 минути от неговия старт. Страхотна възможност за старозагорци да върнат едно от попаденията пасив, които натрупаха в първата среща. Добра изява на Ангел Грънчов. Прати топката той в предни позиции, където Преслав Йорданов се бори за нея и успя съвсем за кратко да овладее. След това неточни действия на Елиаш да Силва. И сега шанс за Самира Яс в наказателното поле. Изстрел! Това е гол за ЦСКА! Изумително попадение на Преслав Йорданов в третата минута. Голмайсторът на армейците през този сезон открива резултата. 29-ти гол за Преслав Йорданов във всички турнири през настоящата кампания. А ЦСКА след по-малко от 3 минути играе напред в резултат и вече има аванс. Не от един, не от два, а от 3 гола срещу Берое. Оцеляха в самото начало армейците. Самира Яс пропусна страхотна възможност. С 2 ръце обаче грабна възможността, която му се откри Преслав Йорданов и с брилянтен завършващ удар в третата минута извежда ЦСКА напред. Великолепно начало за армейците. А този двубой обещава да бъде дори още по-зрелищен от това, което наблюдавахме в Стара Загора. Ето тук започна всичко. Ангел Грънчев прати топката напред, опитвайки се по-скоро да изчисти. Не успя там Георги Динков да опонира на Преслав Йорданов. След това грешки на Елиаш да Силва. Самира Ясна хубава в наказателното поле, справи се с Елиаш. А от движение Преслав Йорданов без да се забави и с частица от секундата прати изстрел. Изчислен до перфектност в незащитения ляв ъгъл зад Илко Пиргов. Още един футболист, който премина през ЦСКА, сега обаче бе огорчен тъкмо от армейците, от намиращия се в страхотна форма Преслав Йорданов. Казах ви, че Преслав не успя да се разпише в Стара Загора, но направи наистина страхотен двубой там. Тормозеше постоянно отбраната на беройци. Головете на Стара Загора отбелязаха Самира Яс, който сега асистира за попадението на Преслав Йорданов, и Борис Галчев след изумителен пробив отляво на Станислав Маламов. Сега обаче Преслав Йорданов сред реализаторите и излиза еднолично начело в голмайсторската листа на ЦСКА през този сезон. До момента двамата с Коца Хазуров имаха по 28 гола във всички турнири. Това е 10-то попадение на Преслав Йорданов само в надпреварата за Купата на България. В 9-тия матч на армейците през този сезон в този турнир Борис Галчев. Извършено е нарушение срещу Борис Галчев от Игор Джоман. Игор Джоман, между другото, трябва да бъде много внимателен при тези влизания срещу противникови футболисти, защото при официално предупреждение за него той ще трябва да изтърпи санкция в размер не на един, а на 2 двубоя, именно заради натрупани официални предупреждения. Това бе мечтаното начало за ЦСКА. Вярвам точно това, което Христо Янев искаше, защото ЦСКА избяга с още един гол напред пред Берое. Кикарин
Много са приликите с това, което се случи само преди 2 седмици в Стара Загора. Тогава взривното начало отново бе на страната на армейците. Самир Аяз се разписа, след като първоначалният изстрел, познайте на кого? На Преслав Йорданов, бе париран. Сега отново двамата замесени, дори още по-рано в срещата, в третата минута. Невероятен е прогресът, който бележи Преслав Йорданов през този сезон. Да, ще кажете във В група, но ето, че и в сблъсъци срещу елитен тим това момче е готово да покаже, че има място. Дори в българския футболен елит, там където Преслав Йорданов в продължение на няколко години имаше много сериозни проблеми да се наложи. Не бе в първите планове, докато бе част от Локомотив София. Сега обаче, след като Христо Янев му гласува доверие и то за най-важните битки на ЦСКА, Преслав Йорданов се отплаща. Точно по начина, по който и Христо Янев, и всички привърженици на червените искат. Много спокойно, равновесел изглежда Христо Янев. Центриране на Спас Делев. Уверена намеса от Анатолий Господинов. Барой обаче ще трябва да атакува. Тук има засада. Исмаил Иса прати топката в напречната града. Играта обаче бе спряна още преди този изстрел на Исмаил Иса. Още веднъж тук не ми изглежда като Исмаил Иса да бе зад последния футболист от отбраната на червените. Много дискусионно решение. По-скоро си мисля, че Исмаил Иса, поне от повторението, което имахме възможност да зърнем, бе в чиста игрова ситуация. Ангел Грънчов бе футболистът, поне според мен, който направи така, че тук Ивайло Стоянов да трябваше да остави играта да продължи. Исмаил Иса не успя да се разпише. Но съдийско решение, което определено бе в полза на армейците. Отново Иса в наказателното поле. Исмаил Иса. Добро подсигуряване от Милен Кикарин. Бе преодолян Ангел Грънчов. След това обаче Кикарин много бързо спаси дистанцията до Исмаил Иса. Чистото физическо присъствие на Исмаил Иса в наказателното поле на ЦСКА ще бъде от огромна помощ за Берое. Защото и Божидар Чурбаджийски и Ангел Грънчов не са сред най-здравите бранители, които сме виждали в българския футбол. Тук след комбинацията между Веселин Пенев и Неманя Милисавлевич засадата е несъмнена. Съмнение обаче остават около съдийското отсъждане, когато много бързо старозагорци можеха да възстановят равенството. Навлизаме в 9-та минута от началото на двубоя. В третата Преслав Йорданов се разписа с великолепен изстрел, за да може ЦСКА да поведе и в реванша с 1-0. 3-0 е общия резултат в полза на армейците от двата мача. Видяхме Йордан Йорданов, дефанзивният полузащитник в формацията на Христо Янев. Борис Галчев спрян от Исмаил Иса. Грубо влизане на Борис Галчев. Дали обаче Исмаил Иса не приигра при тази ситуация. Ясно бе, че имаше нарушение на капитана на ЦСКА. Той е човекът, който трябва да внася ред, да държи заедно халфовата линия на армейците. Направи го по неповторим начин в Стара Загора. Безспорният номер 1 на онази среща. Много агресивно бе влизането на Борис Галчев. Точили обаче контакта между него и Исмаил Иса бе минимален. Борис Галчев пък получи последно предупреждение от Ивайло Стоянов. При следващ подобен фаул, мисля си дори и по-незначителен, Борис Галчев ще получи жълт картон. Кирил Динчев по-скоро изчисти топката, вместо да се опита да търси Преслав Йорданов. Напуснали тук пределите на терена топката. Да, след като Неманя Милисавлевич продължи с глава към Спас Делев. Колкото и бърз да е Спас Делев, той не успя да стигне на време до топката. Десният краен бранител на армейците е Кирил Динчев. Първият избор за този пост на Христо Янев. Изобщо Янев има лукса да използва почти най-доброто, с което разполага. Какви са кадровите проблеми в редиците на ЦСКА? Трайно контузени са единствено съвсем младият, все още невръстният Валентин Антов и Александър Бранеков, най-опитният централен бранител, който армейците притежават. Той обаче през есента получи много тежка контузия, скъса коленни връзки и все още не е готов за игра. Георги Божилов.
Още един от преминалите през ЦСКА, макар и да не е изиграл нито един двубой в А група с екипа на червените. Георги Божилов сега е на път да се превърне в основна фигура в състава на Берое, след като дойде в началото на сезона от Черно море. При Петър Хупчев бяха доста лимитирани изявите на Георги Божилов. Откак обаче дойде треньорската рокада в Стара Загора, Пламен Липенски разчита да футболиста, който познава изключително добре. Върнаха домакините топката на своя съперник. Берое подхваща поредна атака. Веселин Пенев назад към Георги Динков. И Георги Динков и Иво Иванов не се справиха така, както се очакваше от тях, с Преслав Йорданов в ситуацията, след която ЦСКА поведе в резултата. Милисавлевич добре с глава, след това обаче Ангел Грънчов спря атаката на тима от Стара Загора. Преслав Йорданов великолепно задържа топката, опита да намери Николай Цветков, не успя обаче. Футболиста с изключително колоритния прякор Демона да продължи атаката на ЦСКА. Динков. Нито Исмаил Иса успя да намери Георги Динков, нито Спас Делев. След това обаче напористите действия на Спас Делев притесниха Анатолий Господинов и Берое спечели странично хвърляне. Божилов. Великолепна изява от Боби Галчев. Сега отново той. Преслав Йорданов. Динчев. Не бе достатъчно прецизен с обратното подаване към Преслав Йорданов. Иво Иванов. Веселин Пенев. Милисавлевич. Джоман. Елияш да Силва имаше нарушение. Играта обаче продължава. Още веднъж футболист на Берое ще има нужда от медицинска помощ. Като че ли на Маня Милисавлевич. Определено Ангел Грънчов тък извърши нарушение. Факт е обаче и че топката бе във владение на старозагорци. Нямаше смисъл и Вайло Стоянов да спира играта. И още веднъж Боби Галчев ще върне топката в притежание на Берое. Червените плътно прибрани в собствената си половина. В противниковата единствено Преслав Йорданов. Сега към него се присъедини Борис Галчев. Съвсем не са активни с пресата обаче в половината на Берое. Това, което Христо Янев иска от своите възпитаници, е да бъдат максимално компактни в собствената си половина, вече и на гърба на аванс в резултата и в реванша. Това, което съвсем преди малко Христо Янев каза на своите възпитаници, бе да мислят много с главите си, докато ние имаме възможност още веднъж да се насладим на попадението на Преслав Йорданов. Много голяма част от работата обаче свърши и Самир Аяз. Няма да успее Маламов тук да изпревари Атанас Захиров. Със сигурност Атанас Захиров не иска да си спомня за това, което Станислав Маламов му причини в двубоя в Стара Загора в 53-та минута. Фантастичен бе пробивът на Маламов тогава. Задължи той Борис Галчев да се разпише, центрирайки топката и пращайки я току на главата на капитана на армейците. Елияш. Динков. Георги Динков върнат по-назад, действаше като дефанзивен полузащитник в първия матч. Това е едно от най-красивите, ако не и най-красивото попадение, което поне лично аз съм виждал от Преслав Йорданов. Страхотно, наистина. Грънчов. Цветков се бори с Веселин Пенев. Левият краен бранител на Берое стигна първи до топката. Тъч ще бъде за ЦСКА. Нарушение срещу Веселин Пенев от страна на Николай Цветков.
5 футболисти от стартовите 11 на Берое бяха част от ЦСКА. Илко Пиргов, Атанас Захиров, Немanja Милисавлевич, Георги Божилов и Спас Делев, разбира се. Бори се Георги Божилов за топката. Тя обаче му бе отнета. Галчев. Подаване към Преслав Йорданов. Страхотна техника от Преслав Йорданов, за да овладее топката. Николай Цветков. Включва се Борис Галчев. Цветков ще стреля. Прави го. Точен изстрел. Недостатъчно силен обаче, за да притесни дори минимално Илко Пиргов. Още веднъж обаче остротата и на тази атака на ЦСКА бе внесена от великолепното отиграване на Преслав Йорданов. Не при паса към Николай Цветков, а при първоначалното овладяване на топката. Бе много красив момент. Нарушение на Георги Божилов срещу Боби Галчев. Отново в епицентъра на събитията Боби Галчев. Неизменно от началото на срещата, да знае какво се очаква от него. И го прави капитана на ЦСКА. Някак в доста рязък контраст с представянето на другия капитан Иво Иванов, който определено е сред виновниците за това, че ЦСКА поведе в резултата. Е точно подаване към Кирил Динчев. Тук ще има тъч в полза на Берое, макар и Спас Делев да претендираше, че Борис Галчев го е фаулирал. Отново Борис Галчев се бори с Исмаил Иса. Иса се измъкна. Грънчов. Подаване към Маламов. Ще стигне ли Станислав Маламов до топката? Да, изпревари Иво Иванов. Това би трябвало да бъде жълт картон за капитана на Берое и е. Страхотна скорост, демонстрирана от Станислав Маламов. След това много тежък сблъсък между него и Иво Иванов. Спря потенциално много опасна атака на ЦСКА Иво Иванов. Бе длъжен да го направи в интерес на истината, защото Маламов заплашваше да се измъкне по левия фланг. Добрата новина за ЦСКА е, че Станислав Маламов се изправя. Предстои санкция и за Иво Иванов за натрупани жълти картони. Борис Галчев към Кирил Динчев. Изглеждаше звучено това, което направиха. Центриране на Кирил Динчев. Там бе Ангел Грънчов. Бе и Йордан Йорданов. Нито един от двамата обаче не успя да стигне до топката. Включване на Самир Аяс. Армейците обаче загубиха. Георги Божилов. Веселин Пенев. Срещу него Николай Цветков. Подаване към Исмаил Иса. Там обаче много добре пласиран е Божидар Чорбаджийски. Наистина много прилики можем да намерим с това, което се случи в Стара Загора и това, което се случва сега в дебютните минути. И тогава Берое пръв застраши противниковата врата. Не успя да се разпише. ЦСКА пък използва своята възможност. Влизане на Игор Джоман срещу Преслав Йорданов. Много опасно бе това, което Джоман направи. Болката остана за Преслав Йорданов. И тогава и сега ЦСКА поведе в резултата. И постепенно, като че ли добиваше самочувствие с напредване на времето. Сега ситуацията изглежда идентична. Много агресивно бе влизането на Игор Джоман. Както обаче ще опита да играе за топката Джоман. Неточен пък бе пасът на Божидар Чорбаджийски към Преслав Йорданов. Още едно дълго подаване, с което домакините няма да имат абсолютно никакви проблеми да се справят. Колкото дълго, толкова и неточно бе то. Определено не навлиза в тази среща на ниво Иво Иванов. Той е изключително важен в селекцията на Пламен Липенски. Атанас Захиров. Милен Кикарин хвърля.
Баламов се бори с Захиров. Нямаше как обаче да стигне до третата. Отлично действие. За пореден път от началото на срещата, трябва да кажем, на Йордан Йорданов, който между другото празнува своя 24-ти рожден ден. Дефанзивния полузащитник на ЦСКА. Много изчистено бе и неговото представяне в Стара Загора. Постоянно правя тези препратки, защото наистина имаше нужда от това. Всеки един от възпитаниците, всеки един от футболистите, които излязат на терена, да покаже най-доброто, което притежава. Изобщо за да има шанс срещу тим като Берое. От гледна точка на ЦСКА, разбира се. Божидар Чорбаджийски тук не се остави да бъде преодолян. Исмаил Иса пробва финт срещу Чорбаджийски. Остана на мястото си обаче Чорбаджийски. Не се подлага. Го в удар за Берое. 22-а минута на срещата. Центриране в наказателното поле. Исмаил Иса се бори. Опитва се да стигне до изстрел, но успя обаче. Джоман. Захиров. Продължава да владее Атанас Захиров. Засада. И въпреки, че флагът бе вдигнат, Анатолий Господинов не позволи на Елияш да Силва да го преодолее. Още веднъж. Никакви съмнения относно редовността и на това отсъждане. Динчев. Галчев. Добра идея, не чак толкова добро като изпълнение обаче бе подаването на Борис Галчев. Той човекът със самочувствието в състава на ЦСКА трябва да го предаде на по-младите съотборници. Исмаил Иса. Включване на Атанас Захиров. Това, което липсваше на Берое, особено през първото полувреме в Стара Загора, бяха пробивите на Атанас Захиров. Сега той опитва да бъде активен. Не е достатъчно ефективен обаче. Когато след победата над Локомотив Пловдив запитахме Пламен Липенски дали има амбиции да остане начело на Берое за постоянно в ролята на старши треньор. Той обеща да каже след края на тази среща дали това всъщност е така. Нарушение на Николай Цветков срещу Веселин Пенев. Много правилен фаул от гледна точка на домакините. Джоман. Милисавлевич. Пробива от дясно Немanja Милисавлевич. Там обаче е затворен от двама. И Миленки Карин ще прати топката напред. Преслав Йорданов отново я овладя. Борис Галчев. Проблеми за Самир Аяз. Затова Боби Галчев прати топката в страни от терена. Сега ще видим. Ето тук. Като че ли бе ударен в лицето от Немanja Милисавлевич. Самир Аяз. Неволно, разбира се. Изправи се обаче Самир Аяз. Доста накъсана играта от началото на матча. Много са тези спирания, което определено е по вкуса на домакините. Йордан Йорданов. Кикарин. Преслав Йорданов. Отлично към Самир Аяз. Много бърз е с топка в крака Самир Аяз. Кирил Динчев. Центриране на Кирил Динчев и Илко Пиргов. Лови без никакви притеснения. Не бе добро центрирането на Кирил Динчев. А имаше трима футболисти на ЦСКА в наказателното поле. Чорбаджийски срещу Исмаил Иса. И тук тъчът е в полза на домакините. Макар и Иса да претендира си, че срещу него е играно непозволено от страна на Божидар Чорбаджийски. Галчев. Към Динчев. Остави топката в пределите на терена Кирил Динчев. И печели странично хвърляне като че ли. Да, топката не напусна терена. Там, където ЦСКА щеше да получи право да изпълнява ъглов удар. В страни от терена излезе тя. Отново Динчев опитва да центрира. Блокиране обаче. Галчев. Двама срещу него.
И тази атака на ЦСКА приключва тук. Само една победа за Берое в последните 13 двубоя между тези съперници. Тя обаче дойде съвсем наскоро, през миналата година. И бе на този стадион. Тогава Берое спечели в шампионатен двубой с 1-0. С гол на футболист, който вече не е част от старозагорския тим, Аласан Диае. Последните два пъти, когато беройци и армейци се изправяха един срещу друг в турнира за Купата на България, напред неизменно продължаваше Берое. Дали обаче на тази мини-серия не се вижда края, предвид факта, че ЦСКА в момента има аванс от 3 гола от двата двубоя. Иво Иванов. Отново тежко първо докосване от Иво Иванов. Все пак успя да продължи топката надясно към Атанас Захиров. Нова, много уверена намеса на Божидар Чорбаджийски. Преслав Йорданов. Не сполучи с идеята си Исмаил Иса да намери Спас Делев. Насладете се на това. Атмосферата на стадион Българска армия е неповторима. Още веднъж играта е спряна, още веднъж футболист на ЦСКА има нужда от медицинска помощ. Борис Галчев отново е на тревата. Това бе първоначалният сблъсък с Георги Божилов, а след това Елиаш бе този, който прати на земята Борис Галчев. Остави Ивайло Стоянов играта да продължи. Сега ще бъде подновена тя със спорна топка. Не съм сигурен, че това е търсен ефект от футболистите на ЦСКА. Но е факт, че Берое по този начин на практика няма абсолютно никакъв шанс да намери ритъма си, да се задържи в по-продължителен период в противниковата половина. А пък и поне за сега, така както бе между другото и в Стара Загора, освен с топки пратени по въздух дълбоко в половината на ЦСКА, беройци не опитват по друг начин да застрашават отбраната на армейците. Някак много предвидимо е това, което наблюдаваме. Още веднъж от същото. Тук Игор Джоман си помогна с ръка и това ще бъде фаул в полза на ЦСКА. Не съм сигурен дали Ивайло Стоянов отсъди нарушението за непозволена игра срещу Борис Галчев или за играта с ръка в последствие на Игор Джоман. Факт е обаче, че имаше фаул. Пенев. И пак Борис Галчев. Преслав Йорданов този път. Георги Динков много добре се справи с Преслав Йорданов. Първия случай от началото на срещата, в който Преслав Йорданов губи индивидуална битка с някои от двамата централни бранители на Берое. Ето толкова впечатляващо е представянето на Преслав до тук в матча. Боби Галчев. Измъкна се много добре. Подаване към Станислав Маламов. Там обаче чудесна проява на Иво Иванов. Решаваща намеса от него. В противен случай Станислав Маламов от фланга заплашваше да се озове сам срещу Илко Пиргов. Поредното дълго подаване към Спас Делев. И пак Ангел Грънчов се справи много добре с бързоногия футболист на Берое. Чудесно с тяло блокира Ангел Грънчев Спас Делев и не позволи на Делев да остави топката в игра. Опитва се дори и Пламен Липенски да накара своите възпитаници да опитат нещо ново, нещо различно. Нещо, за което ЦСКА не е готов, защото определено ЦСКА е готов
за тези постоянни дълги подавания в половината на армейците. Има логика в тях при наличието на снажни футболисти като Георги Божилов и Исмаил Иса и скоростни като Немanja Милисавлевич и Спас Делев. Когато обаче нямаш план Б, противника много лесно се нагажда към това, което пробваш постоянно. И пак Грънчов. Сминава вече повече от половин час от началото на полуфиналния реванш в турнира за Купата на България на стадион Българска армия. ЦСКА води срещу Берое с 1-0 с попадението на Преслав Йорданов още в третата минута. Веселин Пенев. Позабави се Веселин Пенев, постави под напрежение Игор Джоман. Преслав Йорданов сега ще има нужда от медицинска помощ. Топката обаче не е извадена от игра. Йордан Йорданов обаче я отмъкна. И сега стори това. Още веднъж сблъска между Преслав Йорданов и Игор Джоман. Най-вероятно тук някъде почувства болка Преслав Йорданов. Нямаше нещо по-необичайно при тази ситуация. Преслав Йорданов се изправи и също е готов да продължи. Динчев. Милисавлевич. Този път пък Николай Цветков изчисти. Идеята на ЦСКА е доста простичка. Включване на Захиров. Центриране! О, това бе много опасен момент в наказателното поле на ЦСКА. Анатолий Господинов успя да докосне топката току пред връхлитащия Елияш да Силва. Определено армейците се измъкнаха тук. Много добро бе центрирането на Атанас Захиров. Джоман. И пак подаване надясно. Тежка вечер чака и Станислав Маламов и Милен Кикарин. Двамата с дружни усилия ще трябва да спират Атанас Захиров. И независимо дали пред него е Немanja Милисавлевич или пък Спас Делев, но десният фланг на атаката на Берое изглежда много по-опасен от левия. Центриране на Спас Делев. Динчев изчисти не максимално добре. И натиска на Берое продължава. Започнаха да се задържат все по-често в половината на ЦСКА Старозагорец. И още един голфудар или пък не, защото има извършено нарушение тук от Елияш да Силва. Ангел Грънчов е на тревата. Още веднъж. Със сигурност Елияш да Силва не игра с топката. Имаше контакт между бразилеца и Ангел Грънчов. И 40 години от априлското въстание се навършва днес. Паметна дата в българската история. 30 000 убити, унищожени села с население над 75 000 души. Това е струвало на България априлското въстание, но пък ефектът от него и народният бунт за независимост намира силен отзвук в Западна Европа и Русия, за да се стигне днес след дълго и до освобождението на България от турско робство. Героите трябва да бъдат помнени. Динков към Елияш да Силва. Още едно подаване надясно. Започна да се задъхва Милен Кикарин под постоянните атаки от тази зона. В случая срещу него бе Исмаил Иса. Кикарин изчисти. 10 минути до края на първото полувреме. Пореден на голфудар. Този път нещо по-различно.
Ето го центрирането на Захиров. Успя да се обърне Георги Божилов, но изстрелът му бе блокиран и топката отиде в благодарните ръце на Анатолий Господинов. Нещо, което наблюдавахме и в първата среща, нещо, което наблюдавахме в интерес на истината и в повечето двубои на ЦСКА, тези, които армейците изиграха срещу тим по-високо ранкиран от тях по пътя си до тук. Два съперника от Б група отстраниха, но неизменно в края на полувремената армейците започваха да се задъхват. Говорихме и по време на двубоя в Стара Загора за това, че ли се вижда и сега. ЦСКА играе на изключително високо ниво с много високо темпо. Около 30 на 35 минути, последните 10 от полувремената. Армейците започват да отпадат физически. Тогава обаче те компенсират с невероятно желание и несломим дух. Поне това е, което показват до тук срещу Берое. Добра комуникация между Божидар Чорбаджийски и Анатолий Господинов. Тези момчета са истински късметли да играят в толкова ранна възраст в подобни двубой. Това ще има невероятен позитивен ефект върху цялостното им бъдещо развитие. Елиеш към Георги Божилов. Изпревари Кирил Динчев. Немanja Милисавлевич. Динков към Иво Иванов. Иска топката Игор Джоман. Получи я. Не успя обаче да намери Спас Делев, който се е преместил отдясно на атаката на Берое. Самир Аяс. Справи се с двама. Самир Аяс и с Игор Джоман и с Елиаш да Силва. Продължи към Николай Цветков. Динчев. Със сигурност нямаше нарушение тук срещу Кирил Динчев от страна на Илко Пиргов. Игра с топката. Вратаря на Берое. Още веднъж. Много добре проследи ситуацията Илко Пиргов. Напусна в правилния момент гол линията си и изпревари Кирил Динчев след още една липса на комуникация между крайния и централния отбранител на Берое, в случая Георги Динков и Веселин Пенев. Кирил Динчев бе на път да се възползва, не успя заради добрата намеса на Илко Пиргов. Сега тъкмо Динчев извършва нарушение. Мисля си, че от към воля и от към характер Христо Янев иска да вижда от своя отбор точно това. Ясно е, че би имал забележки относно техническата част на нещата. Относно стила, относно комбинациите. Но като събераздаване на терена, това е, което Христо Янев желае. Божилов се бори за топката. Пада Иво Иванов. Играта обаче продължава. Няма да сполучи опита за контратака на ЦСКА. Макар и Спас Делев да се позасуети, да успя да стигне до топката обратно Борис Галчев. В крайна сметка тя отиде в футболист на Берое. Динков. Иво Иванов. Джоман. Милисавлевич. Отново Георги Динков. Обградени са армейците тук. Добре обаче затварят пространствата пред наказателното си поле и топката отново е върната чак до Иво Иванов. Джоман. Ще компактно стоят в собствената си половина домакините. На практика празни пространства за острота в атаките на Берое липсват. И всичко приключва някъде пред наказателното поле на ЦСКА в повечето случаи. Елиаш. Измъкна се от двама. Джоман. Загуби контрола върху топката при първото докосване Игор Джоман. След това и Кирил Динчев бе на път да сбърка. Много бързо обаче поправи първоначалния си миг на несъсредоточеност. Навлизаме в 41-та минута от реванша между ЦСКА и Берое. 3-0 е общия резултат в полза на армейците. Отлична техника на Йордан Йорданов.
Още една добра проява от него. Много важно е за ЦСКА той да бъде стабилен, да не допуска грешки пред защитниците. И той го прави. Много често Преслав Йорданов е тотално изолиран в предни позиции. Той обаче използва шанса, който му се откри. Маламов срещу Захиров. Вижте колко бърз е Станислав Маламов. Стигна до топката. Това изглежда много интересно, особено ако успее да центрира достатъчно добре. Прави го възможност за Николай Цветков. 2-0 за ЦСКА. Станислав Маламов изработи попадението. Николай Цветков го реализира. Демонът хвърля в екстаз домакинските привърженици в 42-та минута. Усмивка по лицето и на финансовия благодетел на армейците Гриша Ганчев. 2-0 за ЦСКА. Това обаче, което доведе до попадението, бе отказа на Станислав Маламов да се предаде по левия фланг. Бе в по-лошата позиция. 41 минута на матча. Вижте още веднъж тук колко изоставаше Станислав Маламов от Атанас Захиров и успя да го надбяга. Фантастично наистина, остави го далеч зад гърба си, а след това прати топката точно там, където Николай Цветков я искаше. И с изстрел. Веднага след като топката докосна тревата, Николай Цветков я прати за втори път зад гърба на Илко Пиргов. Невероятна ефективност от ЦСКА. 2 положения за армейците, 2 попадения. И вече наистина команден аванс за червените в този полуфинал срещу Берое Стара Загора. 4-0 е общия резултат от двата мача. Исмаил Иса междувременно е получил жълт картон. Несъгласен с някои от съдийските отсъждания на Ивайло Стоянов. За първия гол на ЦСКА комбинираха сега Исмаил Иса и Преслав Йорданов. В Стара Загора за първия гол на ЦСКА комбинираха Преслав Йорданов и Исмаил Иса. Втория гол за ЦСКА в Стара Загора бе изработен от Станислав Маламов. С единствената разлика, че сега, след като измисли как Станислав Маламов да преодолее отбраната на Берое, голмайстора бе друг, но приликите са много, а ЦСКА върви уверено към финала в турнира за Купата на България. Кирил Динчев. Дали това не бе съкрушителния удар по Берое? Много трудно може да се повярва, че в рамките само на едно полувреме Берое е способен да се разпише не веднъж, не 2 пъти, не 3 пъти, а 4 пъти, без да допусне ново попадение, за да може да осъществи един от най-невероятните обрати, които някога сме виждали. В момента обаче пълен контрол върху тази битка от ЦСКА. Центриране на Борис Галчев. Йордан Йорданов игра с глава, не успя обаче да насочи топката към вратата на Берое. Засада. Зад отбраната на Берое без Станислав Маламов в случая. Страхотна голова форма, демонстрирана напоследък от Николай Цветков. Хет-трик срещу Беласица в Петрич при победата на ЦСКА с 4-2. Разписа се и сега. 14-то попадение през този сезон за Николай Цветков. Джоман. Милисавлевич. Има нарушение тук срещу Немanja Милисавлевич. Двама футболисти на ЦСКА вдигнаха ръка, за да си признаят, че те са извършили фаул. И Кикарин и Ангел Грънчов. Още веднъж. Грънчов бе човекът, който повали Немanja Милисавлевич. Два шанса би ги нарекал полувеличати. Получи ЦСКА, използва и двата. Завършващите удари бяха от най-висока класа. 2 минути и добавено време. А и начинът, по който попаденията бяха изработени. Първо от Самир Аяс, след това от Станислав Маламов.
Това просто не са футболисти за две група. Изстрел на Спас Белев. Топката лети в страни от целта. Много силен бе удара на Спас Белев. Мисля си, че ако бе оцелил вратата, много трудно Анатолий Господинов щеше да реагира. Много близо. От грешната страна на градата, ако сте фен на Берое. Две минути добавено време, половината от което е на път да изтече. Кирил Динчев. Нарушението срещу Преслав Йорданов. Георги Динков го извърши. Няма засада тук на Самира Яс. Не успя обаче да залепи топката за крака си. Самира Яс, той може подобни неща. Още веднъж начина, по който Борис Галчев изведе Самира Яс. И ако тук Самира Яс бе овладял по-добре, ЦСКА можеше да се оттегли на почивка с класически аванс. Ще от картона за Станислав Маламов. Човекът, който измисли втория гол за ЦСКА. Бе ми трудно да повярвам, когато проверих, но Станислав Маламов се разписа за първи път в последния шампионатен двубой на армейците през този сезон, докато те победиха Вихрен с 4-0. Той много дълго време лекува контузия, проблеми в глезане имаше, много сериозни при това. Успя да ги разреши, а през пролета подобрява представянето си с всеки изминал двубой. Тези футболисти на ЦСКА растат не с дни, с часове. Ще остави Ивайло Стоянов. И това центриране. Ето го. Последен съдийски сигнал на първото полувреме. ЦСКА след 45 минути игра води в резултата с 2-0. Още в третата минута Преслав Йорданов прати топката зад Илко Пиргов с великолепен завършващ удар, получил подаване от Самира Яс. А в края на първата част Станислав Маламов направи още веднъж това, което стори в Стара Загора. Не остави никакви шансове на Атанас Захиров да го спре. Центрира, а Николай Цветков удвои преднината на армейците и така ЦСКА има аванс вече от 4 попадения в общия резултат след двата мача. За Берое остават 45 минути, в които поне да опита да сътвори чудото. След 45 минути игра сега ЦСКА на Българска армия води срещу Берое с 2-0. След лондонските дърбита с Уест Хем и Кристал